Но какво всъщност представлява лизингът на автомобили и как този финансов инструмент може да се окаже перфектното решение за вас? Когато говорим за лизинг на автомобили, обикновено говорим за един автомобил, който получавате, може да ползвате срещу определени месечни вноски и срещу минимална първоначална вноска. В края на периода този автомобил може да бъде върнат и може да бъде използван като вноска за следващия ви автомобил или пък да доплатите и да го придобиете изцяло. Лизингът на автомобили може да е перфектното решение за вас, ако не искате да се занимавате с административната част по разходите за автомобила, искате да се възползвате от данъчни облекчения, не искате да притежавате автомобил на собствено име. Но какво прави лизингът на Upllease по-различно? Като за начало получавате персонално отношение, гъвкави условия, помощ при избор на автомобил, имате онлайн платформа, на която бързо и лесно може да следите целият процес по финансиране на избраният от вас автомобил и също така сами да определите минималната вноска, започваща от 10% нагоре. Не се занимавате с административни такси и регистрация на автомобила в КАТ. И всичко това е на upllease.bg.